Айшето ще ме уби. После ще се разведа. После пак ще ме уби. Пак ще се разведа. И накрая знаеш ли какво ще стане, капитан? Ами ще ми вземи каруцата и коли от тази страна. Спокойно, моето момче. Айше, няма майше, да има Джулиетито. Виж сега, май схванах му ръцете така евентуално или конкретно. Значи, виж сега, с Айшето съм така конкретно, а в Джулиетито на ушки. Браво, Айде, който! и ще го навушкаш, защото и двата мелета са врази, защото ти си капулети, пак той е монтеки. Преди да го навушка, че какво ще каже? Бай си кажа. Виж, това е кръв и мрак, аз обичкам смъртта ми брат и толкова. Абе, чакай малко, бе! Как така ще ме опива мене този тук? Аз не ще да влеза в конкретна роли тук, бе! Аз тук ти, бе! И тук само камрата сте. Какво е това нещо? Това е научки на моето момче, бе! Няма да те убива! Какво ще ме прави? Аз тук се стресирам, аз и да тръгвам, виждам. Аз да тръгвам и сега тук сте на шедейска. Сега вече играем на Верона в балкона на Шедейска. Зората си блока оцветява, на изтока вълнистата държава. И мракът цяла нощ владял земята, като пияница встрани семята, за да не го прегази своя път, с каляската си огнена денят. Айшето се подчака.